Всяка година празникът на черешата, който традиционно се провежда в края на юни в Кюстендил, събира хиляди посетители. Гостите на града идват да се порадват на цветния и вкусен фестивал, а дребните земеделци от района разчитат на събитието за реализация на производството си от череши и продукти от череши. Епидемията от коронавирус и нововъзникналото огнище в града обаче отмениха плановете за провеждане на празника и осуетиха надеждите на много от стопаните. Тази година ще е по-различно, защото заради пандемията се налагат малко затегане на мерките и читалищата няма да участват. Предходни години тук идват туристи, чужденци, автобуси, които сега ги нямат съответно. Специално идват за щандовете на читалищата и да си закупат череши на празника. Идват хора от цяла България, но и от чужбина. И от чужбина, китайци, японци, тук германци, тук руснаци, всяка година е много. Колко хора очаквахте да дойдат като потребители, като туристи, като търговци, ако не беше отменен празник? То не мога да кажа бройката, то е нещо събор непрекъснато. Те се блъскат един от друг и не мога да опиша да кажа бройка. То е много, многота е. Вие лично колко декара череши гледате и колко обикновено предходни години реализирате по време на празника на черешата? Ами, значи около 10 декара и на мъжа ми и на мен, наследствени от родителите са ни. И, ами, доста, 500 кила, поне тук, нали, за единия ден, в събота специално на черешката, се продава, даже има моменти, когато и не стигат. Тоест, може да се каже, че все пак празника е едно важно перо във вашата реализация на черешката? Много, да, много важно е за хората, производители за черешите, защото всеки разчита на този празник, че и то действително си е така, че на този празник много се, нали, реализира продукция и всеки се постарава да приготви колко се може повече големо количество. Вие произвеждате от черешите и допълнителна продукция, не е основно на празника ли реализирате? Значи правиме сладко от бели череши, специално имам си дръвчета. От едно дърво си обирам така по-големшко си, всека година направя си сладко и си го продавам. А тази година как е реколтата и как вървят изкупните цени на черешата? Значи тази реколтата е много добра. Насекъде черешите са пълни, има много, но цената им е много ниска. Пунктовете изкупуват определени череши, не всички искат зелени, искат ги дребни, не искат едри, не искат червени. И цената им е много ниска. Значи и на берачи да пращаш 60 стотинки, да ги даваш на пункт 80 стотинки, а поемаш ангажименти към тези дървета, пръскания, бъденосват се, купават се, наторяват се. Има си ангажименти, много, нали, към тех, не е само направо, само отиваш и береш. И не знам, има хора, които просто решават и не си ги берат. Значи има проблем с берачите. То си е истина, че има проблем. Много трудно се намират и... Но все пак някой успява, намира и обира. Кой не намира, си, семейно си берат и така. А сега? Сега е много трудно. Много трудно с берачите, защото проръкът на тази пандемия малко, нали ви казах, затегнали са. Хората не могат да си намерят берачи. А вие притеснявате ли се от коронавируса и спазвате ли някакви противоепидемични мерки? Значи на обществени места, сега в момента не съм си я сложила маската, спазвам, но чак толкова да се притеснявам, не се притеснявам, защото за мен специално малко са пресилени нещата.